да видиш какво ще направя. Айде сега. И ти ще станеш попунец. Доктор, пациентката ви чака. Сериозно ли? Айде стига, да не сте парче месо. Когато става дума за конци, не е нужно да се стига до крайности. С процедурата лифтинг конци с хиалуронова киселина в клиника Доктор Ванеска може да коригирате ефективно и безболезнено всички зони по вашето тяло. Процедурата е деликатна и е подходяща за лице, шия, деколте и гърди. Както и за повдигане и оформяне на вежди или за корекция на асиметрия на лице. С лифтинг конците при Доктор Ванеска може да изглеждате уверени и със самочувствие. Доктор Ванеска Дерма Сайенс Клиник – красотата, която заслужаваме.